За да си разработим вътрешна мониторингова програма за контрол чистотата на контактните повърхности, трябва да се позовем на изискванията на Наредба номер 14 за хигиена на храните. В член 13 от наредбата са разписани подробности относно повърхностите и показателите, по които трябва да се изследват нашите повърхности. Основните показатели това са общ брой микроорганизми и колиформи. Наред с тях се изследват и патогенни микроорганизми от рода на Listeria monocytogenes, салмонела и други, в зависимост от вида производство, което извършваме. Затова, когато си разработваме нашите програми за контрол чистотата на контактните повърхности, трябва да се ръководим от изискванията на Наредба 14 от 2021 година за хигиена на храните.